Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще ви покажа как се направите автоматична камера, която се пали с ръчка. И да започвам. Ето ще ви демонстрирам. Два пъти цъкам. И след малко... Ойде! Запали се. Как се запали, Бог знае. Добре, всичко тук си бачка. Сега да ви покажа как си го направите. Сега да си намерим едно местенце. Где какво пък е това? За първи път ми излиза. Добре. Направете си една обикновена каминка. Ей така. За вашата къща да е по-уютничка. Ще направя набързо. Малка ще не направя. А вие си я направите по ваш вкус. Взимате разпределител, слагате отдолу и си изкопавате нещо като тунелче. И, разбира се, не на пясък. Ако искате направите собствената си къща, копаненка, направете малко място и затворете отгоре. Вземете малко редстоун и също така редстоун торч също. Ето, слагате и така редстоун и проверявате дали бачка. Добре. И си затваряте системката тук. После отваряте си нова отзад. Отива отзад. Ей така. Добре. После отиваме отзад. Извинявам се ако бъгва, защото или от интернета, или от видеото бъгва. И нерви. Ще си ме разправи с този компютър. Добре. Взимате редстоун торч. И разбира се, трябва да го сложите, но първо черен пенген. Добре, сега е много по-добре. И си вземете един редстоун торч. Разбира се. И проверете дали бачка. Моето си бачка. И е така. Закрийте също разпределителите, разбира се. И отгоре на закриването, с които камери сте закрили, отгоре им сложете редстоун торч и може да си сложите още един редстоун торч, за да е силничко сигналчето и да не ви бъква. Ето. И да си го свържем с системката. Опа. Тук трябва още един куп разстояние, защото редстоун торча се инади и затова трябва. Чай си сложим още веднъж. Сирам летели. Понякога се случва така. И си завържете. И закрийте системката, защото много мрази да ми се вижда и да е грозно. И да разкрасите малко. И така. Добре. За сега сме готови. Взимате си ръчка и отивате и си взимате 3 запалки, колкото са ви разпределителите. Ето, взимате си 3 запалки, цъкате и ги слагате в менюто. Е така. И така. Да, после си взимате дърво, разбира се. Аз направих пределно малка каминката, защото
направите голяма камина и вижте си, 2 пъти цъкате, може и 3, колко си поискате, ето започва да пуши. Олеле, и се запали. Но разбира се, закрийте това нещо, защото може да го подпали цялата къща. Ейде. И разбира се, после го изгасете. То само ще се изгаси, когато дървото свърши. Разбира се. Ето още една демонстрация. Ето, пак започна да пуши. Това ще се запали и се запали. Ще си ако става олили запали, се изплаши се. Добре. Сега да изгасим, защото мразя. Да я обясня как се случва. Цъкайте 2 пъти и запалват. Много просто. Но не слагайте отпред на разпределителите, защото нищо няма да се получи. Вижте. Не ги закривайте, а слагайте пред тях. Така. И над тях. Над тях е много по-добре. И да видим стоено. Ще сега. Чат. Кют. И то се запалва отгоре. Да не го запали. Добре. Това е, уважаеми зрители. Ето системката, всичко си бачка. Гледайте моите клипове, влизате в моя канал. Доста полезни неща за доста други неща. Дано ви е харесало тая каминка, защото на мен много ми хареса. Много е хубаво за една автоматизирана къща, която ще демонстрирам в някой друг клип. Завършвам с нея, но по-късно ще я демонстрирам, защото ма мързи сега. И затова, уважаеми зрители, това беше от мен. Аз казвам се Джами Мимов. Влизайте в моя канал, гледайте клиповете ми и чао от мене, разбира се.